Мишката каза, че отиваме на Рилския братир, честно казвам. Понеже световният проблем в моя дом и въпрос е какво ще ядем, мамо? Какво ще ядем? Какво ще се яде? На децата, че спорта изгражда човека. Това е живота. Еми намаза с крем, слънцето много грее и така ще не заболи кожичката. Закусили сте, наобядвали сте се. Да. Сега искате ли да се облечем и да слезнем долу да видим новите батути на блока? Хайде, Виктория, да помести диванчето. Вики, мръдни диванчето, любов моя. За да мога да... Имаш една идея. Да ги прибереш. Много добре се сещаш. Искам да ги прибереш, мамо, и тези също искам, Вики, да прибереш в коша. Аз ще ти помогна, като е така го дръпна маничко, да остане още място. И на земята, мамо, имаш още един несесер. И падна една стълба. Как сте, принцеси? Добре. Много добре. Ще ходим ли сега на батута? Я какви сте красави? Да, се скачам. Хайде, харесваме цветята вързана с опаска твоята. Твоите цветя са слънчогледни. Да, Вики, ти имаш същите. Цветя. Вики, ти имаш същите, просто не си се огледала. Наричат се... Не се дигайте само, не се дигайте. Добре, сега отивай мама да се оправи. Сега малко и аз да се оправя и да събудиме Гого, защото часа е 12 и той си легна малко. Така че всеки момент ще стане, обличаме се и отиваме да видим тези батути. Какво си дошла тук, а? Да се гушиш ли? Гушкачки е. Да те питам, кога ще ходим на батута? Да те питам и аз. Сега тръгваме. Почивен ден е днес, събота, но с 3 деца не съм сигурна, че има почивен ден. Направих си един бърз масаж на лицето, сега си слагам фактора и излизаме с тези момичета и на тях ще им сложа между другото, защото навън е много топло. Не искам да изгарят и да стават червени, те са с много светла кожа като моята. Така че сега слагаме Вики кремчето. Ти нали обичаш, мамо? Да, обичам крем. Айде, идвай. Ще прибера тази играчка. Аз споменах в едно от видеята ми, обаче идвам, Жори! Започна се с деня. Аз споменах в едно от видеята ми за тази слънцезащита, обаче сега искам и да я покажа, защото тогава си я бях загубила. Това наистина е една от най-добрите слънцезащити, които съм ползвала. Аз съм човек, който не пропуска. Ползвала съм много, не мога да кажа всичко, защото те са толкова много. Но това наистина е много добра и не е реклама. Както обичам да казвам, нали, никой не се е свързал с мен за реклама. Просто наистина е много добро кремче. Една сушилня. Преди да излезнем, не може без една сушилня. Подредила съм тук малко дрехи и не ми остана време да ги прибера. Но ще почакат, защото и децата са хора. Много се старая и внимавам да не се превърна от майките, които повече чистят и оправят, отколкото да обръщат внимание на децата си. По някой път се улавям. Затова сама се така стягам и си казвам, нали, важно ти е да е чисто, ама нали, има и по-важни неща. И сега, понеже световният проблем в моя дом и въпрос е какво ще ядем, мамо? Какво ще ядем? Какво ще се яде? Ще ядем ли? Гладни сме. Не знам, може би някой от среща като мен ще ме разбере, който постоянно трябва да седи на печката и нещо да се прави. Сега, между другото, часа е 12 и ние сега ще излизаме, защото те не желаят да спят на обяд, когато са си вкъщи. Не знам защо. В повече им идва емоцията от това, че нещо ще се случва. Иначе като си ходят на детска, си спът, няма проблем. Само малкия Гого, той си спинка. И тук от сутринта сме правили вече, имаме риба сьомга с броколи и орище. Имахме пирешки пръчици, диня една изядоха. Сега тук съм приготвила за после царевици, ще вара. И сега за навън съм им нарязала ябълки и малко от пилешките пръчици останаха. Ще ги взема тези неща, за да не купувам боклуци. Защото ми писна в магазинчето, като отида и оставям по 20 евро за боклуци. И 2 води взимам и това е.
излизаме все пак на площадката пред блока. После ще отидем да взема едни ролери, които... Изобщо днес толкова неща имам. После ще отида да вземем едни ролери до Декатлон, които съм поръчала от 4 дни и вече стоят. Защото купих на момичетата ролери, обаче катато без мен не иска да кара и сега, нали, аз се поръчах и за себе си. На мен и без това ми се карат, аз не се оплаквам, нали, но малко ми идва и това. Така че денят първа ни очаква, нищо, че е 12 часа. Но за магазинчето исках да ви кажа, че ако не си взема такива неща, трябва да дам 10-20 евро в магазина за жилибони, чипсове и снаксове, които нищо не им дават. Най-много да се изнерват от тая бърза захар. Не казвам, че никога не им давам. Напротив, хапват си. Нали, не съм от родителите, които забраняват всичко, но гледам максимално да улеснявам техния живот и моя живот и здравето ни. Ето как си е подредил Жори стаята. Много хубаво, мамо, си я подредил, много хубаво, мамо. Ти си просто съвършенство. Хайде да излизаме с каките. Искаш ли, мамо? Хайде. Хайде, Жоро. Айде, да страхотно! Не му дърпай. Гади. Така сега. Айде. И сега първо идвате за Лице. фактор 50. Първо на каката ли? Айде, как мамо. Така се завърти тук. Така. Дай ми сега лице. Мама, ако не ни намаза с крем, слънцето много грее и така ще не заболи кожичката. И затова мама трябва да ни слага крем. Точно така. Не, Вики, не пипай камерата. Не само си показвам прастите. Ела, как ела? И на кръка първо. И на краката ще сложим, да. А на гърлото? Не, на гърлото сложихме. Виктория, идвай, мамо. Бързо. И това е мам ти. Аз съм с стенена вече с Нивея. Мамо, ти ми беше... Това е живота. Добре Трябва да се живот. помага. Добре живот. Батут. Сега вече мама ще ни позволява да ходим. Класика. Класика. Не, сърди се, мамо, не дей. Айде да ги видим сега тези батутчета. Така желани и каква изненада. Ето ги. Виктория, леко, мамо! Голяма идея. Добре, че сте сложили тия батутчета. Направо... Това ви казвам, след като преврахме те веднага. Може ли малко? Ние се караме да слезем, откакто ги видяхме миналата седмица, май беше. И не можем, цяла седмица няма време. Жори, за теб, мамо, още няма батут, нали? Но пък това не пречи да ти представлява интерес. Интересно ли е, Жоро? Интересно ли е, мамо? Харесва ли ти на батута, мамче? Трябва да си почина, не мога. Аз трябва да почивка. Измори ли се, мамо? Я виж кой се смее. Кати, я мамо, виж кой се смее. Какво се смееш, Жори? Смешно ли ти е, мамо? Как се душкам? Ай. Буквата ти. Мамо, как ти
отиде тук, аз ще я ударя ли? Ще я удариш? Да. Кажи сега правилата. Който се люлее, не му се бутаме пред люлката. Като се лее, няма се бутаме да отиде. Сега отиваме да си взема ролерите, които са пристигнали в Декатлон. От няколко дни нямам време. После с мама. И след обяда, когато стане малко по-хладно, защото сега е много топло, Искаме да караме сега. ще караме ролери. След 20 минути успешно закопчах всичките деца. Мама, сложи си шапката. Това, а си сета в това. Браво, Вики. И тръгваме към Декатлон в Люлин да си взема само и количката да прибера, да вземем въпросните ролери. То само наистина от 20 минути ги закопчавам, изобщо не се шегувам. Опитвам се да обясня на децата, че спорта изгражда човека. Това е едно от основните неща. Това трябва да се учи в училище, според мен. Не казвам, нали, че трябва само се спортува и да не се учи, нали, някой да не го разбере по този грешен начин. Казвам, че спорта изгражда човека, личността, дисциплината. Това е, аз като голяма си го наложих. Тъй като не съм имала възможност за спорт и дисциплина в училище, аз много късно изградих тези навици, тази дисциплина, която се гради спорта. Съм много благодарна за това, защото много ми помогна в живота, ама за всичко ми помогна много. И затова държа моите деца да могат и те да знаят спорта, да ги дисциплинира. Отиваме до Декатлон, затова за ролерите. Откъде тръгнах, къде стигнах? Това са мислите ми тук в главата ми. Жоре, как си? Сега да видим дали ми стават. Защото поръчах, аз съм по принцип 40 номер, но поръчах 41. И нещо ми се виждат големички. Сега ще ги пробвам. Широки са ми леко, но на дължина като че ли... Не знам, по-добре са ми по-големи, отколкото по-малки, че преди се взимах по-малки и така ме стягах. Взех ролерите. Щастлива съм. Малко са ми големи сякаш, но по-добре така, отколкото да стискат, защото направо правят краката на пастет, както се казва. И сега отиваме... Знаете ли къде деца отиваме? Не иска ви се в мола. Отиваме да разходиме Боно и да му дадем хапчетата против паразити. Сега малка промяна в плана. Бяхме тръгнали към Боно да му дадем обезпаразитяващите хапчета, но съпруга ми се обади и ме помоли да го вземем от Сливница, тъй като той работи там и е без кола и е приключил. И сега ще отидем да го вземем до Сливница. Надявам се много тези прекрасни деца отзад 1 час ако дремнат. Ще бъде много добре, защото после ще имат енергия, няма да са сърдити. Както си се возиме, аз взех малко ябълки да хапна от тези на децата. И катото ми каза, какво ми каза, мамо, я кажи? Да си пуснем някоя коледна. Да си пуснем някоя коледна песен на 30 и колко градуса отвънка, 2. Аз между другото тази зима много се намръзнах, нещо ми беше много студено и сега тия градуси даже са ми малко, още имам нужда. Сега докато пътуваме към Сливница ми хрумна, понеже Виктория... Виж как те дърпа, мамо, ще му се карам. Жоро! Жоро! На Викторчето и се доядоха мекички, на това добро момиченце отзад. Жоро, спри да дърпаш кака ти! Доядоха и се мекички на Виктория и на мене ми хрумна, сега ще помоля съпруга ми, ако иска, да отидем до Рилския манастир. Аз съвсем толкова неща имам днес да правя, но нали, защо не? Това е нещо хубаво, винаги се зареждам с позитивна енергия. Там така ми хрумна в момента, той най-вероятно ще ми откаже, аз ще започна да го убеждавам, но нали, много се надявам, сега така много ми се приходи, никакво време, не, 2 часа, нямам неща за децата, но много така ми се доходи и като каза Виктория за мекици, дори и мекици ми се доядоха, така ходи ми се, нещо ми се приходило там и сега дано мъжа ми да се съгласи, ще бъде много яко. Ето я фабриката, сега и татко ще ни чака тук.
Мишката каза, че отиваме на Рилския манастир, честно казвам. Изобщо не предполагах, че се съгласи, защото той винаги е изморен от работа, много работи, няма никога време и желание, но сега каза да. Направо нямам търпение да дойде и да се качи в колата и да тръгваме и да ходим да си хапнем по едни макички. Между другото, ние изглеждаме просто, нали, няма какво да си говорим. Виктория заспа, слезнахме до площадката пред блока и решихме да отидем с колата да взема ролерите въпросните, защото пропускам ден след ден, нямам време да отида. Това съвсем ненадейно се случи, ще ходим така малко облечени, обаче аз не робувам от години на тия неща, как изглеждам в очите на някой и гледам към момента, нали, да вземам решение и да правя това, което ме прави щастлива в мига, защото съм открила, че това е моята мотивация и ето го любовта ми. И открила съм, че това е моята мотивация за хубави преживявания. Това е начина, по който, нали, нещо хубаво се случва, когато го правиш сега на момента. Затова така, тръгваме без никакви неща за децата. Сега ще спрем да вземем нещо. Спряхме на Макдоналдс да вземем по един сандвич по път за Рилския манастир и по една книжка за момичетата, които са вече кисели, защото са гладни. Която тази книжка се отцветява само с водичка и с четка и цветовете излизат отдолу. Много е подходяща за деца. Ние имахме една друга, но сега, понеже до вечера ще гледаме Смелата Ваяна, взех две такива да имат момичетата. Пристигнахме. След близо час и 50 минути обърках пътя, на децата им стана гадно, доповръща им се. Обаче пристигнахме и хич да не ми пука, че обърках пътя, защото целта е по-важна. Важното е, че стигнахме и че ще е екстремно и че ще е забавно. Виктория! Дойдохме до целта. Това е, ето едни. Това ще бъдат най-вкусните мекици, които сме яли, май. Елато, Виктория на живота ми. Благодаря, мамо, Хапнахме си мекичките и сега отиваме да разгледаме Рилския. Не е много подходящо за количка, обаче. Ето я, Виктория вече падна. Защо сте наказани? Защото ние тичахме, ама аз тичах да... Искам при татката. Не може при татко. И там избягахте. А, татко ти си прави снимка с Жоро. Виж ги какви са сладички. Виктория. Но за количка определено не е подходящо и за къси панталонки също. Не съм идвала отдавна и съм забравила, че е забранено. Направиха ми забележка. Снимка! Божествена снимка! Направо ще се разплача. Внимавайте, момичета, внимавайте, страх ме да не се метнат отзад в реката. Айде, че го е много гол. Айде! Вие няма да стане. Прибрахме се, бързо по един душ
И чувствам се все едно съм направила не знам какво. Нещо уникално. За мен времето е най-скъпото нещо. Свободното време. Да имам време да... Мамо, как ти не ми дава нещата? Да може да прекарам време с децата си, с мъжа ми, да отидем някъде, макар и само за ден. И на почивки, разбира се, но нали, да разполагам с времето си. Това е най-скъпото нещо за мен. Толкова... Тук. Сигурно. Красиво е, мамо, наистина е красиво. Макар и само за една малка мекичка, да изкарахме не знам колко часове в колата, обаче беше супер мотивиращо, защото пътя някак си ми хареса повече от самата цел. Днес специално. През цялото време слушахме музика, през цялото време си говорихме и си отделихме няколко часа на себе си, които, ако сме си вкъщи, трудно се получават, тъй като постоянно има да се прави нещо. А момичетата ще си рисуват книжките, които купихме от бензиностанцията. И така, днеска ще бъде един такъв шантав ден, нали, Вико? Виктория, на теб хареса ли ти, мамо, Да. екскурзията? Да. Човете, че ще го дам на баба ми. На баба ти ще го дам. Добре, мамо, на който искаш. Но повече не го скупкай, мамо, то ни е приятелче. Не дай да го скубеш. Дай да му сложим водица. И на тези цвете. Опа. Мама, и на тези цветя. И на това. Айде малко ще му сложим само. Една капчица. Оп, айде седи. И на това. Хайде да рисуваме. Това цветата. Чао от нас и до следващия влог. Готово, Качи. Тате, аз победих. Хайде да видим сега тук. Кой е този? Този кой е? Кокосът, който е такова ваяна, мали, кокошката и прасето ли. Много добре се справяте, момичета. Особено мен. И особено мен. И особено теб и теб, да.